Здравейте, това е Пресечна точка. Предаването за геополитика, отбрана и сигурност на военният телевизионен канал. Ден на отворените врати се проведе неотдавна в Висшето военно-въздушно училище Георги Бенковски. Неговата база в Плевен беше посетена от ученици от 11 средни учебни заведения от града и региона. Младите хора получиха информация за образователните възможности на училището, научната дейност, която се осъществява в него и техническото оборудване, с което то разполага. Вижте. Уважаеми гости, уважаеми учители и ученици, най-голямо удоволствие ви приветствам на Деня на отворени врати на военно-въздушното училище, който е първия от този формат след възстановяване на училището. Знаете, че училището беше възстановено преди 4 години, след 18 години прекъсване. Сградата, в която се намирате, беше дарена от община Плевен на училището безвъзмездно. Беше реновирана, в нея се намират езикови лаборатории, технически лаборатории, две аули, т.е. поточни зали. Училището, основната сграда, основната база е в град Долна Митрополия, а в тази сграда учат предимно студентите и курсантите първи и втори курс, които учат съвместно с студентите, т.е. първите две години имаме занятия, които са съвместни, т.е. курсанти и студенти учат заедно в тази сграда. Полковник Колев сподели собствен опит с участниците в деня на отворените врати и отбеляза, че кадрите на Висшето военновъздушно училище ще имат шанс да работят с новите самолети F-16. За времето на службата си аз съм се възползвал от възможностите, които предоставя армията. 3 години служих в щаба на НАТО в Измир и 3 години в щаба на НАТО в Букурещ. Така че военната служба има не само отговорности, но предоставя и възможности. Такива възможности предоставя и училището. И само от вас зависи да ги грабнете и да си отворите прозорец към целия свят. Към момента, за да сме точни, имаме подписани 22 споразумения с университети и висши училища в Европа. Това се случи в рамките на 4 години след възстановяване на училището. Училището още на първата година след създаването успя да вземе харта по програма Еразъм и е всъщност единственото ново открито висше училище в последните 4 години, което успя за една година да направи това нещо. Работим в момента с фирма Lockheed Martin. Предполагам, че всички от вас са чували, че това е фирмата, която доставя новите въздушни платформи или самолетите F-16 за България с най-новата версия Block 70. Училището има подписан договор с фирмата Lockheed Martin. Премина обучение на нашите преподаватели с инструктори от Lockheed Martin по така наречената програма Train the Trainer или обучи обучаващия. Т.е. нашите преподаватели вече имат право да издават валидни сертификати на техници за самолета F-16, който се очаква в най-скоро време, след 8 месеца, първия да пристигне в България. Оттам нататък следващата стъпка, която предприехме, е само след една седмица представителите на Lockheed Martin ще бъдат във военно-въздушното училище и ще демонстрират възможностите на система за виртуална реалност за обучение на техници. Тя ще е първата от рода си в целия свят за Block 70 и ще бъде развърната окончателно през месец юни в нашето училище. Всички вие сте млади хора, запознати сте с виртуалната реалност. Нашия преподавател ще има възможност, след като вие си сложите очилата за виртуална реалност, да ви наблюдава как обслужвате определени агрегати от самолета, да ви казва какво да правите и вие да го изпълнявате. Затова не е нужно да имате истински самолет на място. Всичките операции, които правите, ще бъдат внедрени в тази виртуална реалност. За да е по-пълно обучението, през лятото в училището ще дойдат и 2 самолета F-16 от по-стара версия, които няма да летят, но ще бъдат с работеща авионика и двигатели, така че нашите обучаеми ще могат не само да ги видят виртуално, но да ги пипнат и на живо. Също така с фирмата Lockheed Martin работим по проект за доставане на нова авиационна техника. Следващата година, очаква се тук до 1-2 седмици началника на училището да финализира договора, ще бъдат доставени още 2 леки витлови самолета в училището от типа Cessna 72, който е най-новия вариант и най-разпространения в целия свят. Модела е Skyhawk, ако някой се интересува от авиация, с така наречения Glass Cockpit, т.е.
изцяло стъклена кабина отгоре, с най-модерната навигация. В момента училището разполага с два самолета Zlin 242, на които летят нашите обучаеми курсанти и студентите, които имат желание, имат избираема дисциплина, теория за пилот-любител. Обучението в чужбина е възможност за всеки курсант във Висшето военно-въздушно училище. Необходим е обаче висок успех и високо ниво на владеене на английски език. След като училището ви предостави списъка с университети, в които може да се обучавате, т.е. да работите по определена тема, избирате си тема как дроновете се използват, да речем, при наблюдение на въздушното пространство. Ние комуникираме с чуждите университети, които вие сте посочили, че искате да отидете, и те ви избират ментор от техните преподаватели. Разбира се, важно условие тук е успеха по време на обучение и познанията по английски. Без знания на английски не може да отидете на обучение в чужбина. Нашите курсанти и студенти отиват за 2 месеца, работят по проекта си в чуждия университет, защитават го там, прибират се в България и това им влиза в европейското приложение към дипломата, което издаваме. Другата възможност е обучение в цял семестър. Училището е партньор в международен авиационен семестър с още 4 военно-въздушни училища в Европа. Румъния, Гърция, Португалия и Полша. Наши курсанти вече преминаха обучение в Полша, в Португалия и в Румъния. Тук бяха 4 полски курсанти, преминаха авиационния семестър при нас. Есента се очакват 10 чуждестранни курсанти да бъдат при нас. Към момента наши цивилни студенти са посещавали чуждите университети. Цивилни студенти все още не са идвали при нас, но за тази година вече има заявено желание за такива студенти. Това е за авиационния семестър. Той е предназначен за пилоти и ръководители на въздушно движение. Другата възможност е Международния технически семестър. В него участват 3 авиационни академии, като нашата е едната. Обучението се извършва в Полша и в Румъния. Наши курсанти вече преминаха обучение в такива семестри. Това, което е важното, присъединяването към тези семестри позволява на нашите студенти да отидат там да се изучават същите дисциплини, които се изучават в същия семестър и тук. Тоест, връщайки се обратно, на нашите обучаеми не им се налага да държат допълнителни изпити. И в двата случая, трите или петте военно университета, в третия семестър на обучение изучават едни и същи дисциплини, по една и съща тематика, полагат едни и същи тестове и накрая всичко това влиза в европейското приложение към вашите дипломи. Професията офицер, както казах, има ограничения, но дава и възможности. В момента нашите курсанти получават една значителна стипендия, която в другите висши училища е недостижима към момента. За да не бъда, да не вляза в грешка, но курсант, който има отличен успех, първи, втори курс, получава месечна стипендия в рамките на 800 лева, като на вас ви е осигурено общежитие, настаняване вътре с всички условия, които едно нормално общежитие може да предложи. За възможностите, които Висшето военно-въздушно училище дава за обучение, говори и деканът на факултета авиационен полковник професор Милен Атанасов. Той отбеляза, че ценни кадри се създават чрез формиране на нестандартно мислене. Самото обучение при нас е изключително атрактивно. Имаме 2 посоки. Едната посока е да се развивате в военната област, в областта на бойната авиация, а другата област е в гражданската авиация. Обучението, което ние предлагаме в военната област, е свързано самите програми и планови така са направени, че да срещнем новото предизвикателство, приемането на въоръжение на новия самолет F-16. Дарвайте ми, това наистина е много интересно и е доста така голямо предизвикателство. Другото ни обучение, което ни даваме в гражданската специалност, тя също е свързана с въздухоплаването, с гражданското въздухоплаване. Тези специалности също те са атрактивни, като нашата идея е, завършвайки Висшето военно-въздушно училище, ние да не произвеждаме безработни кадри. Идеята ни е всички вие да си намерите работа и да може да се реализирате. Това е основното. Поради тая причина ние работим съвместно с бизнеса, знаейки това е много важно,
да знаем, знаеки какво се търси на пазара, какви са новости, с какви софтуерни продукти работи бизнеса, всички тези неща ние да ги внедрим в самото обучение. Също така ние разчитаме много и на самостоятелната работа на обучаемите. Тоест те сами да свършат, да направят нещо те на тяхната инициатива. Това е нашата задача, да развиваме вашата инициатива, вашето мислене, защото това е много важно нещо. И най-важното е човек да мисли нестандартно. Мислейки нестандартно, вие може да решавате много нестандартни задачи и по този начин вие ще бъдете много ценни кадри. Научните изследвания също са стабилно застъпени в дейността на Военновъздушното училище. Пример за това е катедрата по електроника, автоматика и информационни технологии, която активно взаимодейства с гражданския сектор. Научните изследвания, които правите във вашата катедра, в какво се фокусира? Нашата катедра се фокусира върху електротехнологиите, които са част от специалности, които предлагаме тази година. Откриваме нова военна специализация. Също така автоматиката се премества повече в сферата на изкуствения интелект и там започваме да залагаме. Колегите разработват дисертации по въпроса, така че малко по малко следим световните тенденции и се опитваме да бъдем близко до тях. А какви са ви посланията към младите хора, към тези, които потенциално биха решили да постъпят в училището и се обучават тук? Аз първо бих казал да послушат сърцето си и след това вече да решат какво трябва да правят в живота. Тоест казвате, че офицер се става със сърце преди всичко. Ами авиационен специалист се става първо със сърцето си, пък офицер, нали, това е призвание. Не всяка майка ражда офицери. Дронове, които се използват в селското стопанство, трудно могат да се проектират без съдействието на полковник доцент Стефан Билидеров и неговия екип, казва инженерът Николай Лазаров. Ние се занимаваме с разработка, конструкция и експлоатация на всякакви видове безпилотна техника. Това тук са част от нашите продукти, които се използват предимно в растителната защита. Това е нашия сериен дрон за прилагане на течни препарати по селскостопанските полета, също така и по фотоволтаичните инсталации за премахване на плевели и нежелана растителност. Това са по-малките ни безпилотници, които се използват за различни задачи в селското стопанство. Този специално се използва за заснемане с различни видове сензори. По този начин се оценява състоянието на полетата. Този по-големия се използва за внасяне на биоагенти в полетата с специални капсули. Биоагентите представляват живи организми, които унищожават вредителите. По този начин ние обезпечаваме една растителна защита без никакви химически препарати, която е много ефективна. Дроновете масово навлизат вече в всяка една индустрия, те стават все по-достъпни, по-лесни за експлоатация и всяка една година все по-технологични. Връзката с катедрата автоматика е това, че всеки един от тях е разработен с неотлучното съдействие на катедрата, т.е. всяка една научна разработка, която ние имаме по тези дронове от системата за управление, системата за избягване на препятствия, системите за дозиране на препаратите са благодарение на много сериозната помощ на цялата катедра и специално на доцент Билидеров, който осигурява нашите алгоритми за управление на дроновете и съответно алгоритмите за прецизно дозиране на биоагентите, които трябва да са наистина много точни. Там говорим за милиграми на декар. Докато разглеждахме техническите лаборатории на Военновъздушното училище, срещнахме и неговия знаменосец – старшина курсант Атанас Тодоров. Младежът ни разказа как протича неговото обучение и сподели очакванията, които има за бъдещето пред себе си. Какво е усещането да си знаменосец на Висшето Военновъздушно училище? За мен е чест и гордост, понеже все пак е бойното знаме, едно от бойните знамена на българската армия. Бойното знаме на училището. Какво ти дава обучението в това училище и как ти сам усещаш израстването си като личност? Ами, смятам, че ми дава сигурност и възможност за реализация напред в годините, както като офицер в българската армия, така и извън армията. И също за възможно за обучение в Америка за новите самолети F-16, които ще придобият военновъздушните сили.
Тоест ти виждаш твоя път напред като пилот в въоръжените сили на българската армия? Не като пилот, а като авиоинженер в българските военно-въздушни сили. Главно авиониката на самолета. Добре, нещо повече по отношение на самото обучението. Как протича един твой ден? Какви са теоретичните, какви са практическите занятия, през които минаваш? Въобще каква е връзката между тях? Ами, първо да отбележа, деня започва в 6 часа. Физиорядка, строй. Оттам след това дигане на националния флаг. И оттам започваме занятията. Имаме най-вече теоретична подготовка. С годините и с новите учебни планове се набляга повече на практическата подготовка. Имаме стажове, трети, четвърти, пети курс. Сега ни предстои най-големия стаж. Пети курс, пет седмици в различни авиобази. Тъй като спомена за вариант като развитие и като офицер и в гражданския сектор към момента, конкретно вече може ли да се каже, че си се насочил към това да бъдеш офицер или все още имаш някакви колебания? Аз от малък съм се насочил да бъда офицер и част от българската армия. Просто отбелязах, че мога да имам и реализация в цивилния живот, да кажем. Смятам там, може би, нещо с безпилотни летателни апарати. В края на деня на отворените врати разговаряхме и с полковник професор Марин Маринов, доен сред преподавателите в училището. Неговите съвети могат да бъдат от голяма полза за всеки млад човек, който желая реализация във военната или гражданската авиация. Господин полковник, как по най-кратък начин може да бъде един убеден един млад човек, че мястото му е в това училище и тук той може да получи своя житейски шанс? Моето мнение е, че той може да бъде убеден по два начина. Първо, възможностите, които дава самото училище по време на обучението, не само за обучение, а и за допълнителен живот, спортен обмен в чужбина. И второ, реализацията, която той може да осъществи. Младите хора, за тях е много важно да могат да знаят, че те ще имат реализация след завършване на своето образование. Така че ние предлагаме за нашите обучаеми, които са курсанти и се обучават за професията офицер, 100% реализация. А практиката и историята показва, че нашите обучаеми, които са студенти, също намират без проблем своята реализация, не само в България, и в чужбина. Така че се опитваме да ги привлечем по този начин, тъй като нашето училище обучава все пак с техника, знаете, в момента не е атрактивна за младите хора да се обучават технически дисциплини, тъй като изисква математика, физика и други такива науки. Ние се опитваме да ги привлечем с това, че това ще бъде добре за тях след завършването. В този смисъл, имате ли предпочитания, какъв тип подготовка от средното училище е добре да има един млад човек при да постъпи тук в Висшето военновъздушно? Чисто като преподаватели, да, е хубаво да има по-добра подготовка по математика и физика, но това няма как да се получи в съвременните условия, тъй като конкуренцията е голяма на пазара на висшето училище, затова ние се стараем и сме подготвени да поемем независимо какво ниво на обучение дойдат в началото, така че в края да излезат с приблизително едно и също ниво на знания, които са. Да. Споменахте вече, че има възможност за частично обучение на вашите обучаеми извън страната. Да обясните в малко по-голяма степен за какво става дума, доколкото действително е достъпно и доколко младите хора имат интерес към това. Все пак е необходим английски език. Това е основното изискване, да се знае английски език, тъй като отивайки в чужбина, обучаемите са сами. Часовете се провеждат на английски език, изпитвайте се провеждат на английски език. Обучението е достъпно за всички. Няма ограничения с изключение на познания по английски и успех, тъй като са повече кандидати всяка година. Местата са ограничени, но са достатъчно, така че за времето за 4 години, които един обучаем студент има, да може да отиде поне веднъж, ако има желание. Имаме интерес, имаме постоянно хора, почти малко са интервалите в годината, в които нямаме наши обучаеми някъде в чужбина по обучение или по стаж, който да се използват. Също така засилваме обратната връзка, т.е. чужди обучаеми да идват при нас да се обучават и се надявам, че
това ще продължи, тъй като това е също начин да привлече младите хора, като те знаят, че ще имат възможност да посетят чужди университети. А и правейки сравнението, виждат, че все още като изключим частично материалната част, не е толкова различно обучението при нас и в чужбина и добиват увереност, че знанията, които получават, са правилни. Професията пилот, военен пилот е авторитетна, привлекателна. Когато един млад човек постъпи тук, вероятно сте имали доста случаи, в който ви казват, че искат да станат пилоти. Пътя обаче до това е дълъг. Каква е вашата реакция на такъв тип питания? Значи една от първите реакции е, че те трябва да се грижат за своето физическо състояние и за своето здраве. Защото много голяма част от тези, които имат голямо желание, отпадат на медицинските прегледи. За различни годините е различно, но общо взето един човек на 5 до 7 човека минават медицинските прегледи и за някой това е непреодолима граница. Освен това, това не е еднократно. Те трябва да знаят, че те трябва да спазват определен режим на живот, но пък за сметка на това ще си реализират мечтата да летят. Полетите на военни самолети, летенето на военни самолети е съвсем различно от чувството от това на граждански, тъй като с военните самолети могат да се правят много повече неща, от които на гражданските не могат да си го позволят. А какво е специфичното при подготовката на инженерния състав, тъй като той също е доста важен, когато говорим за авиация, за военна авиация, въобще за всичко свързано с нея? Както виждате, авиацията се развива, включително в областта на безпилотните, и затова при нас е предизвикателство, че освен в традиционните основи на инженерната практика, ние трябва да ги подготвим как те с тази база знания, които имат, да могат след това сами да достигнат нивата на промените, които неминуемо ще настъпват през следващите години. Моето мнение е, че авиацията силно ще се промени следващите 20 години. Човек, който сега влиза, това, което е в момента, след 10 години най-вероятно ще има доста различни неща, които трябва в състояние да може, знанията, които му даваме, да може с тях да придобие необходимите знания и умения за бъдещето, а не за момента. Да, и точно тук е важно да бъде изяснено доколко това зависи от самата подготовка, която той получава и доколко от уменията и нагласите, които вероятно вие му формирате, сам той да може да се усъвършенства. Значи, подготовката е важна основа. Без самите знания и подготовка, дори да има желание, той няма как да добие необходимите умения и знания, но процесът е сложен, тъй като за някои наши обучаеми изисква повече работа с тях, за да ги убедим, че те е необходимо да вложат повече усилия. В същото време други имат възможностите, но пък виждайки, че са по-напред, ако не им се обърне внимание, те се отпускат, което се дават. И най-важното, което ние се опитваме да им внушим, че от тях в бъдеще, които изберат авиационната професия, независимо в гражданска авиация или във военна, зависят човешки животи. И те отговарят за тези човешки животи. Тоест, ние, освен самите инженери, се опитваме да им дадем увереност, че те могат да носят отговорност за човешки живот. Образование, наука, реален сектор. Ето всичко това, как взаимодейства и как подготвяте вашите по-млади колеги да се отнасят към това така необходимо за взаимодействие на днешния ден? Един от начините е като използваме стажовете, които имат, за да видят в реалните условия какво се извършва, как се извършва. Другия начин е ние организираме специално за курсантите посещение на военните формирования, среща с наши колеги, които да им обяснат, че при тях е необходимо да има високо ниво на отговорност. И също така им даваме, за съжаление, примери за какво се получава, когато не се обърне внимание на отговорност. Много полезно в това отношение може да бъде и научно-популярните филми, които дават за авиационни катастрофи, които илюстрират какво може да се получи. А тъй като вече като че ли връзката между военните академии и бизнеса се утвърждава в все по-голяма степен в тая посока, вижте военно-въздушно училище как работи? Имаме изключени споразумения, рамкови споразумения с много фирми, не само от авиационния сектор. Това ни подпомага двустранно. Ние успяваме и фирмите ни подпомагат да изпратим наши обучаеми там,
А в същото време фирмите, които имат възможност, подпомагат нас да може да оборудваме с по-съвременна техника и с по-съвременно оборудване наши кабинети, които да се ползват по време на обучението. Вече има и фирми, които, виждайки, че даваме достатъчно ниво, те окоръжават техните служители да завършат образованието си при нас.